Здравейте! В това видео ще ви покажем как да настроите своят мейл клиент към почтите и почтенските ви акаунти в ICMBG. За целта трябва да имате мейл хостинг при нас, който принципно се дава автоматично с самия споделен хостинг. Значи трябва да влезем в сайта на ICMBG и съответно да си създадем нов почтенски акаунт. Това става последния начин. Първо влизаме в нашия си панел. И отиваме на почтенски акаунти. Тук ще използваме тестов домен и имейл акаунта ще бъде тест кльомба името на домена. Силно препоръчваме да се генерира парола, тъй като тя е много по-сигурна. Естествено трябва да си я копирате на безопасно място, в случай че ви потрябва. Създаваме акаунта и от тук виждаме какви настройки трябва да зададем в нашия мейл клиент, за да може той да се свърже с мейл серверите на ICN и съответно да осъществи връзка. Тук виждаме настройките за SSL TLS, т.е. криптирана връзка, която разбира се препоръчва пред тази, която не е криптирана и не е защитена. В случая ще използваме IMAP. Тук, както виждате, са зададени сървърите incoming и outgoing, които трябва да се зададат съответните портове и абсолютно всичко необходимо. Така, да започнем с настройването на нашия мейл клиент. В случая ще използваме Thunderbird, тъй като той е най-лесен и най-удобен. От тук Create a New Account създаваме нашият собствен акаунт. Тук Your Name задаваме името, което искаме да се визуализира на хората, които ни изпращат и на които ние изпращаме имейл. Тук пишем мейл адреса, който създавахме, т.е. в нашия случай това беше est@tudorova.eu и паролата, която копирахме на безопасно място. Можете да запомните паролата, което е силно препоръчително и просто е за ваше лично удобство. Тук избираме какъв протокол желаем нашият клиент да използва, IMAP или POP3. Разбира се, ние препоръчваме IMAP, тъй като при IMAP почтите, тогава вашите писма се пазят на нашите защитени сървъри и в случай, че стане нещо, вашите писма естествено винаги са в безопасност. При POP3 протокола, тогава всяко писмо, което вие видите, прочетете и на което отговорите, то се изтегля на вашия локален компютър и съответно то се премахва от нашите email сървъри. В случая ще покажем настройването на IMAP. Значи това са дефолтните портове, които това е при незащитена връзка. В случая ще използваме SSL връзка и програмата автоматично намира портовете, които са необходими. Самите сървъри, които са incoming и outgoing, можете да видите тук. В нашия случай това е light.icnhost.net и същите сървъри задаваме и тук. След като се убедим, че настройките са коректни, даваме Red Test. Сега програмата проверява за паролата на акаунта, който сме въвели. И виждаме, че акаунтът е успешно добавен. Ето го. И сега ще се опитаме да изпратим един тестов имейл. Имейла, който ще изпратим, ще бъде към нас, към този акаунт, който току-що сме създали, за да разберем дали можем да изпращаме и в същото време и да получаваме поща. Тук, понеже използваме
така наречената защитена връзка, потвърждаваме, че искаме да добавим този exception. И така виждаме, че имейла, който сме изпратили, е получен. Също така вие можете да тествате с почтите на Gmail, ABV или Yahoo, за да видите дали изпращането и получаването на почта е успешно. Надяваме се успешно да сте конфигурирали своят мейл клиент. Очаквайте нашето следващо видео, където ще ви покажем как да конфигурирате своят FTP клиент и съответно да качвате и променяте файлове по вашия хостинг акаунт.